Господин Тодоров, националния план за възстановяване и устойчивост, кога най-после ще стартира? Ами всички се надяваме да е най-скоро, защото националния план ни се презентира от октомври месец. Предходното служебно правителство ни така доста ни подгряваше преди нова година. Хората тръгнаха с доста сериозни намерения по отношение на инвестиции. За съжаление, дойде време за жътва. Плана все още не е стартирал, т.е. приема по плана. Идеята на по-голяма част от производителите беше да си закупат земеделска техника, както за жътва, така и за кампаниите, които предстоят и в животновъзството. Лично аз считам, че твърде се забави, забави приема по плана за възстановяване и това се надяваме сега да бъде наваксано от управление на Министерството това, което аз разбирам като срокове за края на юли прием. Доста неща са оставени без движение, съгласуване с Европейската комисия, съгласуване с Министерството на финансите, отразяване на промените, които бяха поискани от, от производителите, от различните асоциации. Това ли забави старта на приема, различни критики и включително и от Асоциацията на замеделските производители имаше препоръки. Какви бяха те и дали са взети под внимание? А, според мен не това забави, а бавната, бавните действия, които се правяха в Министерството, защото имаше, имаше срок едномесечен за обществено обсъждане. В този срок за обществено обсъждане различните браншови организации... Доколкото знам, не толкова много, но 4-5 асоциации са дали доста нали, а, свои бележки. Само искам да кажа, че нашото становище на Асоциация на земеделските производители беше 24 страници. А, нали, а, може да си направите а, сметка и това са бележки по същество, а не а, запетайки точки а, технически грешки. Говорим за забележки по същество. А, тоест. А, Отразяването на тези бележки трябваше да стане доста по-скоро. -по Съгласуването на новите указания трябваше да стане вече, да, да се е случило с комисията. Съгласуването с Министерски съвет също, с Министерство на финансите, извинявам се. Тоест тези неща вече трябваше да са се случили и от 1 юни трябваше да имаме прием. За съжаление обаче при старото ръководство това не се е случило и всичко това трябва да, да, да стане наново. А да попитам а препоръките на Асоциацията на замеделските производители, ще бъдат ли взети предвид? Аз това не мога да кажа. Надявам се, че голяма част от тях ще бъдат взети предвид, защото те са е, много съществени. Според нас е, нещата, които сме предложили да бъдат променени, са доста важни за земеделските производители. И за зърнопроизводителите, и за животновъдите, и за овощари. Е, навсякъде, според нас, имаше неща, които и, и условия в насоките, които възпрепятстваха доброто и плавно изпълнение на, на проектите. И по отношение на срокове, и по отношение на видове инвестиции, доста неща трябва да бъдат променени. Его сега, примерно, в момента хората са притеснени от това колко време ще имат да изпълнят инвестициите, защото всичкото това скъсяване на времето. Реално до края на септември трябва да бъдат договорени проектите, трябва да бъдат разплатени до средата на другата година и по-голямата си част интереса е свързан с земеделска техника, където доставчиците не могат, е така, за две седмици да доставят хиляди машини. Нали, това трябва да бъде планирано, трябва да бъде направено във времето. А всичкото това време се скъсява именно от административните срокове, които, които не бяха спазени. Изпълнението не е ли до 2025 година? До 2025 е, но в крайна сметка, ако, а, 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 приема а, стартира септември, два месеца прием ноември, кога ще изпълняват тези хора проектите? септември трябваше да бъдат сключени договори. септември трябваше да бъдат сключени договорите, да, това казвам. Има ли някаква вероятност да се провалят нещата? поискано е от Министерството удължаване на срока този срок за септември, за който си говориме, за март месец следващата година, т.е. с близо 6 месеца. Но се надявам този срок да не бъде, как да кажа, изяден, грубо казано, от забавяне в стартирането на приема. Защото стартирането на приема е много важно за, за производителите. Пак казвам, голяма част от интереса, нали, виждам при нас нали, като консултантска фирма, голяма част от интереса е свързан с, с закупуване на земеделска техника и, ко... и, то необходима за кампанията, за жътвата, комбайни искат хората, да купуват пръскачки и така нататък. Всяко едно нещо, нали, което е предвидено от производителите, е непосредствено важно за тяхната работа. Добре, ще поставя един друг такъв въпрос. Те ще се подават през ИСУМ, обаче Държавен фонд за меделие ще ги разгледа дали и там нещата ще, ще, ще минат гладко, така да кажем, с разглеждането. Никога не можем да, да бъдем много големи оптимисти по отношение на разглеждането на проектите. До сега, поне в исторически план, проектите винаги са бават в много голяма степен. Това се вижда и в настоящите приеми, които върват в момента, тяхното разглеждане по 4.1 и по 4.2. Не искам да коментирам предходните приеми нали, с забавяне по една-две години. Надяваме се Фонд за Меделие да ги разгледа сравнително бързо. Това а, има своите предпоставки, защото пък. А, Документите са облегчени, подготовката на проектите е по-лека, т.е. няма бизнес план. Голяма част, от, голяма част от процедурите, които са принципно предвидени по регламента за европейските програми, сега са по-различни. Нали всички знаем, че това не е европейска програма. Това е наша програма с европейски пари. Така че а, а, истината е, че са по-облегчени голяма част от а, процедурите и се надяваме Фонд меделие да се справи сравнително бързо. Няма да има строително-монтажни работи, първата няма мярка, да има СМР. Да. А, Това, между другото, трябва да бъде много а, добре и ясно за хората, защото а, а, ежедневно аз вода разговори с, а, а, нали, с а, потенциални кандидати по програмата. Тези хора са постоянно атакувани от всякакви консултанти, знайни и незнайни, които, особено незнайните, най-често казват всичко може. Не, не всичко може. Най-вече не може строителство. Нали, това със сигурност е добре хората да го знаят. Естествено, към хората идват и други информации от сорта на това, че ще трябва да се изпълнат проекти за 3 месеца. Нали, давайте сега бързо поръчвайте, давайте аванси а, за техники, за други оборудвания. Не. А, изпълнението на проекти ще бъде а, 12 месеца, т.е. една година. И хората трябва да знаят, че не бива да бързат, не бива да правят някакви такива действия, които да бъдат, как да кажа, блокирани от един или друг доставчик. Трябва да знаят, че имат възможност да променят техниката, оборудването и това, което купуват. Много важно, искам да го подчертая. Първоначално се подава примерна оферта, една единствена оферта на техника, която дадения производител си е избрал или оборудване. Мога да дам пример, да кажем, с някакъв трактор, 150 коня трактор, да кажем. Той е от марката ХИКС, но тя после може да бъде сменена, цената може да бъде по-различна, т.е. проектите се одобряват принципно. Необходимостта от този 150 коня трактор се одобрява принципно на база на наличните а, а, декари и култури и после този човек може да го промени, може да смени, но трябва да се, нали, да се съобрази в рамките на тези конски сили, които е продал, подал първоначално и долу горе в рамките на тази цена, която може да бъде променена не повече от 15%.